Първоначално имаме въведение в Photoshop, където участниците се запознават с програмата и разглеждаме основни функции. След това минаваме в основите на светлосянката и как да създаваме материали. Накрая прилагаме всички знания до сега за един финален проект. След което навлизаме в по-напредналите перспектива и композиция. Там разглеждаме различни видове перспективи, правила на композицията и на дизайна, за да могат да създадат интригуващ проект за портфолиото си. Часовете са по-практически насочени, като първо разглеждаме с участниците дали са имали затруднения през седмицата, след което навлизаме в програмата и разглеждаме нови техники и гледаме да надграждаме уменията. Интересното е, че всеки един от участниците има различен предишен опит и върви със свое собствено темпо. Домашните работи са така направени, че те да съвпадат с определена тематика, която е по курса, но всеки един от участниците да може да ги причупи спрямо собствените си интереси и да получи индивидуална обратна връзка. В ARC участниците имат свободата да изберат проекти за портфолиото си, които едновременно да отговарят на стандартите на индустрията и едновременно да бъдат така насочени, че да отговарят към собствените им интереси и да им отворят врати за бъдещите им начинания.